Здравейте на всички, здравейте YouTube! Днес ще записваме на Garry's Mod, което е една хубава игра, за да си чилнеш, за да починеш малко, Тя е на Steam и се плаща за нея. Така че сега избираме този терен. Сега ще заради World-а. Само да ви кажа, че аз съм направил някои настройки по Garry's Mod. Да кажем, съм си избрал скин, избрал съм цвят на оръжието, което ще покажем как да е. На Psychic Gun. Ще ви покажем контролите на играта. Да, ще ви покажем контролите. Тя е хубава игра, може да си починете доста, но се купува. Тя е 7,90, доколкото си спомням. $8. 8 долара го кажи. Толкова е 7,90 и 99 и 80. И така, както видите, аз съм с червен Psychic Gun. You can turn... Това са неща, които четете. Да, и като натиснете бутончето Q, ви излиза менюто, за да си, да кажем, своите диван тук. Като натиснете ляв бутон и задържите на нещо, което сте избрали, вие може да го местите, като с колелцето на мишката може да го отдалечавате и да го сближавате. Като натиснете E и като въртите с мишката наляво и надясно, и то се върти. Или пък нагоре-надолу. Имате доги оръжия във вашия инвентар, да кажем Gravity Gun. С него може да разчистите. Както дивана. Беше улица на един урод. Да. И днес ще правим возило. Да, днес ще си правим возило, което ще е от вана, но не такава ще е. Добре. Гледаме да вземем Gravity Gun. Като натиснете C и натиснете Player модел, може да си изберете скин от хората, които са тук. Може да изберете Черепа, той е също добър. Да. И аз съм си избрал този човек тук, който по принцип не е с такова, чичкото. Аз му викам Чичко, който по принцип не е с такова сако, но аз съм избрал сакото му да е червено, а от тук пише Psy Highs Gun Color и от тук си избирате цвета на вашето оръжие, с което може да местите. Аз съм избрал същия цвят като на палтото на този човечец и затова ми е така. Сега се добърши на возилото. Да. Като го вдигнете и държите и сложите десен бутон, го замразявате. А като натиснете два пъти, то остава долу. Така. Като натиснете V, може да летите. Само знаете, че тук имате живот. Долу пише Hell 90. И сега има някои неща от менюто, които трябва да се... Опа. Да. Както казах, може да си направите и човек. Може да си пуснете човек. Ето, че избирате Charger. И да кажем, аз избирам той е. Доктор Ливайн избира. Не е Доктор Ливайн. Доктор Здравко. Да, Доктор Здравко. Така и аз го дигам и го замразявам тук. И както видите, може да си го биете. Да. Може да не си го биете, може да си играете с това. Мога да правите да играе Чичик. Да. Например, да играе Чичик. Сега ще го бъдам. Аре, сега си го бил, така си губиш времето. Така, може да си създадете жив човек от MPS, може да създадете птица. Може да създадете птици. Може да сложите този човек. May they become like dust before the wind. May the angel of the Lord pursue them. Не стреляй го. Така, убихме го. Много приятен човечец. Държи да се. И що като е мъртъв? Не може да
Лудна, че махна доктор Ливайн тук. Аре, доктор. Аре, бе, махай се, бе. Бе, махай се, бе. Така да продължим с возилото. Така, от тук от това меню може да изберете неща, които мисля, че ги няма тук. Не съм разучила, че да се добре играта. И на нас ни трябват гуми. Само, че тук всичките гуми... Да. Тук всичките гуми са доста големи. И... Не, те са добре. Ама не се въртят като хората. Да, и като натиснете И, може да промените въртенето на гумата. Така. Така. Много добро возило чисто. Да. Тази вана е прекрасна. Не бе, първо. Значи той не там ли трябва да се върти са всички? Тук се въртат. Но там трябва да. Аре бе! А, така. С И ли се смениш или с С? С И, с И. Та гума е след малко по-надолу. Защо? Значи тъй вече имаме едно полуготово возило. Сега ще му сложим седалка. Не седалка. Сега има един тук тръстър се казва, който са ускорители. Такива сложи. И такива? Да. Те са, да кажем, мощни. 1500 форс. Така че слагам от тея. Два, да. И като гледам вътре трябва да сложим някаква седалка. От Венчил. Си избираме тази седалка. И я слагаме долу. Над спирката. Опа. Да, бе. Аз сега да се мъчи да... Когда се вдигне, поне малко да стоя на място. Така. Човек сега докато е нагоре ще стане вътре. Така видим. Тя просто сама се снима. Не. Не е много удобно. Чудесно. Сложи го на върха, така няма да бега. Тъй ли? И я замрази на върха, после ще я оправи. Така. Да, прави си тъй може да се случи. Малко и сега вземи това стрейк. И сега тук, ако искате да закачите нещо, взимате слайдер и почвате да го закачате. Ние ще избрали кабели, защото ми кефи. Тук сега няма да мърда. Да, тъй почвам го ползваме, няма да има. Това си е нашата количка. Тъй най-хубавата кола на света. Сложи покрив. Покрив. Не ме се мъча да слагам. И това е нашата количка, тя е готова. Чакай само да размърза някакви неща. Така. Това е нашата количка. Много е мощна. Хайде. Ама чакай да отнесеме долу. Хайде. Да има повече. И тъй вече си сядаме на количката. И така, вече сме на нашата кола. Служи контрол или не? Да. Ето вече сме на нашата красива, прекрасна. Дай да направя една снимка. Как се правиха снимки? Няма да правим снимки. И с като натиснете 8 пуска... Гореди. Това е радиата. Само нещо ме праща във въздуха. Да. Не са много сполучлива явно колата, къде сме. Да. Вижте колко сме се отдалечили. Да, може да направим сега джипка с много такива. Да, тъй, значи чакай да взема още малко тръстер, мисля, че разбирам защо. Да сложиш и от... Не бе, човек иска да ги сложи по друг начин. Така. Така ще разбиеме. Сложиш някакво и отпреде. Искам да видя какво си някакво сложиш и отпреде. Нищо няма да стане. Това ще е смички пора. Не, тъй.
Диди. Аз си мислих, че е безопасно. А то се оказа. И да, затова сега тук има готови коли от Half-Life 2. Джипка. Ека е джипка. Слушай ме 300 и става много мощна. Този е 5-6. Къде можеш слагай? Колкото повече, толкова повече. И сега ще вземе един голям. Да, това е голям просто. Няма да си напраса. И аз нямам да представя какво ще стана обаче. И да, сега отиваме да си вземем първо градите и гъна на психика. И сега ще си този джипка. И като имаме 8, Става първо. и ще ти едвам забита. Да кажем, зрители, че искате да сложите един тръстър. И да, и да кажем тук. Да натиснете 8. Миналия ми тръстър работи. Къде ни е? Да, като натиснете Shift и мисля, че бягате. Да. Сега искате ли да си направим малко CS? Да, ще написваме и на CS. Значи тук може да си... Както казах, зрители, ще напишем на CS. Да си го видите. Е така. Взима да го кажем. Е го целите. Има и живи. Да, има и живи. Комби. Значи слагам си този тук. Той си го слагам. И го требате за кеф. Да. Само че аз си избера най-хубавото оръжие, да бъде. Не, той не е хубавото, ама... Сега не спомете хиляди. Да, слагаме да кажем той, да? Просто му скачате на главата, така. За кеф просто. О, да му направим погребение, стиксме. Айде му направим погребение. Какво погребение? Вземи едно дърво, сложи го. Добре, ще вземем матрак. И така, да, вземем този матрак. Слагаме го отгоре. То не може да го разкарам с автоколита, ако сте машина. И да слагам... Печка си слагам. Да ми грае. Ама аз по-мразя печка, така че райла. И така ми си слагат един фонтан тук. От не тече вода. Да. И няма начин да си сложите, може да си направите много луксозно легло. С матрака. Но той не ще да стои много матрака, ама аз ще го сложа. Тъй. Шикозно е вече. Няма да. Сай забив. Много е. Служи един човек да лежи, служи един човек от тия да лежи от чата или чара. Ама чакай, аз първо да го изпробвам да видя дали е мек. Той са като матраци Paradise или матраци тия. Много е мек. Не, много мек. Много е мек този матрак. Даже твърдо. Не си го служил както трябва. Той легло не е удобно. Това ще си оправим пак лаптопа. Може би ще правим. Двоен сервер, този, който сме го почнали. Ще го минеме на двоен. Това легло може би е много малко. Може би матрака не съм го служил така. Добре. Аре бе! Служи един човек да си почива тук. Дай да стане леглото. Q. Charge. Аре, моят човек ще... Не, той не е моят човек. Не. Колкото матрак. Той не иска да лежи. Трябва да го спомниш точно там. Аз сложим това. Човек, това са си такова с леглото. Аре, докторе.
Добре, защото той там се местеше толкова струдно. Айде. Той лежи, не му грози. Уде, значи той е. Той си легна. Пребера си малко ръката. Вижте, и аз така. Така. Ама виж, че ще падне. Така. Вече му да спиш. Вижте, нашите твои как спи. Аре, махни да се отгледа. И паднал в легло си не сам. От той хубаво легло да паднеш. Да, сега ще го оставим тъй. Лагай. Да, също така, да му влезне кръвно. Да, те вече спи. И както видите, ние направим един страхотен чил. Сега, гледайте много тъпо нещо, което разбрах. Като пуснеш по-тежки предмети, те правят по-тежко, по-бавно. Няма смисъл в това. Сега точно направим, ако ще да играе ключи. Не, няма да Ще го да е яко да има Слендърмен. Това са всичките игри, между другото тази игра е на Steam. Ако не го казах вече. И му изпълняте такава гарантия. Какво е това? Не знам, няма. Ма искам да се махне. Убива! Какво се така замисля? Къде отиде? Ето го. Къде? Той коничката. Между другото, тук сега си взема доктора Левайн. и ще си умета кода с него. Имаше фолк певица, покажи я. Да, ето и ние фолк певицата. Чакай нещо е това. Махни го. Ще го махна. Пусни фолк певицата. Значи сега слагаме една готина фолк певица тук. Не, ето и не е фолк певица. Така. Къде? Да, те. Тук има и същата. Тук се види по-голямо. Значи, както видите, тя може да си дига карта някъде. Така. Има доста интересни неща. Има Big Office Tier. Къде? Не това бе. Да, има такъв стол. Гледайте какъв съм. Шеф тук. Ой, той се върти човек. И да, това са обикновените неща, които може да използвате в играта. Тото и само са нещата. Но, да, ето и също много интересно. Може да си нагласите къде да вие слънцето. Аз искам да свети отгоре. И си го слагам така и сега той вече отгоре. Ама ще го сложа в нибото. Така, за да замръзне. И да... Мисля, че вчера качих седми епизод на Майнкрафт с метлата. Човек, имам чувство, че след малко тук ще ми дойде тук ще ми дойде някакъв човек, ще ми вземе цялата заплата, той ще ми дойде тук. Той ще ми дойде тук, ще ми вземе цялата заплата. Аума! Да, те го я. Той ще ми дойде тук, ще ми вземе цялата заплата, защото му е кеф. Разбираш ли? И аз ще трябва да стоя и така ще гледам, защото нищо не мога да направя, защото той е извънземно. Ще ми яде мозъка. Да, ето и вие фолк певицата. Гледайте, има си всичко за фолк певица. Но аз стане като Емануела, като там, може да стане като Анелия, там да вади корен квадратен от 69, тия неща, тъй че тя е фолк певица вече.
Диана. И това ще за днес от Garry's Mod. Скоро ще има епизод 1 на FIFA, който ще се играе с Лудогорец. Може да ви обясни да Player Boss. Да. Тайна, разкажи на хората. Той тук вампира ли е? Я кажи. Не, не знам, вече е летящ мен. Флайде. Общ човек. И така, аз мислех следващия път да го направим. Да, само си спомня малко вагончета, като видите. Аз имам едно любимо нещо, което взема Венчиус. Сложи един такъв стол. И да кажем, си сложа балон и седна. Не. Си сложа балон. Да. Наистина, както аз исках. И вече политам. Това беше от нас, зрители. Харесвайте, сабскрайбвайте, може ни помогнете, като се абонирате, за да се развие нашият канал. И чао!